на всички! Вече приключихме с риненето на сняг и може да преминем към кафенцето си, което трябваше малко да изчакам. Защото, както видяхте, през нощта доста снега ни е изненадал и трябваше първо да се погрижим за него. Но това няма да е главното нещо, заради което ще си говорим в този клип. Ринене на сняг. Ами ще си поговорим за моята любима закуска, която може да ви стане любима и на вас. Която също така е много полезна и има една ключова съставка в големи количества, която е необходима именно за нас, трениращите, и тя е протеина. Малко по-късно ще разберем каква точно е тази закуска и тази съставка, която ни е необходима всъщност, която тя ни липсва. Защото ние имаме само две от съставките на тази закуска, са ни необходими три. За целта ще трябва да отидем до едно място, за да си купим от нея. След това ще ви покажа как си я приготвям. Аз не е нищо особено, много лесно, много просто. Дори ще се опитам да разбия представата на някои хора, които мразят тази храна, да се опитам да ги накарам да я заобичат, защото по принцип тази храна няма много хубав вкус. Предполагам, вече се досещате за какво говоря. Но начинът, по който я приготвям и се получава, става просто супер и не можеш да кажеш, че консумираш от това дадено нещо. Просто съвсем различен вкус има и хората, които обичат примерно кисело мляко, такива неща, няма да имат проблем да консумират това нещо. Сега първо да си отпием от кафенцето. Преди да преминем на там, мога да ви покажа също така как си следя килограмите, защото говорех в един клип, аз така си следя килограмите, аз това правя, аз това правя, ама никога до сега не съм показвал, нали, всъщност какво правя. И сега, ако успея да си отворя лаптопа, мога да ви покажа. И най-тъпото е, че съм си забравил и двата статива и сега нямам никакъв статив. И последните клипове, които гледате в канала, са доста странно закрепен телефон, но няма начин, защото нямаме статив. Сега ще ви покажа набързо как си следя с килограмите. Ето го и календарът с моите килограми. Да не кажете, че ви лъжа нещо, то само ни говори тук за някакво следене на килограми всяка седмица, някакви такива глупости. Записва си, прави си средно аритметично и така нататък. Ето го, всичко е тук, просто малко не съм си го подредил. Има случаи, в които се получава така, че да не съм си следил килограмите, примерно. Но се стараете всеки ден, тук примерно имам някакви пропуски, но през другите седмици няма. Ето 11 януари, 12, 13, 14, 15, 16, 17, крайно тегло 93 900 и съм с 980 грама по-тежък за разлика от предходната седмица. Тук си имате средно тегло за седмицата, разлика от предходната седмица. И съответно това са ви килограмите за тази седмица и колко сте по-леки или по-тежки. Ако имате положително число, значи сте качили тези килограми. Ако имате отрицателно число, значи сте ги свалили. След малко очакваме режисьора на този късометражен филм да дойде, който ще поема управлението над заснемането и ще потеглиме към Lidl, за да може да си закупиме необходимите продукти, които ни трябват за тази закуска. Като цяло то е един продукт, но може да си купим нещо друго измежду всичко това, за да не сме отишли само за това едно нещо. И така ще се видим след малко. Вече се намираме в The Millennium Falcon и ще потегляме към Lidl, за да може да накупим пазарувките, да напазаруваме покупките, които са ни необходими. Главният режисьор на този късометражен филм вече пое заснемането на самият него и вече може да потегляме. И тук сега малко имаме някакви такива, нали, TikTok vibes, там каквото беше.
направим леко така вум. Вече се намираме пред магазинът на фитнес-джиите, ако мога така да го нарека. Нека да се върнем още един път, за да проверим дали сме заключили колата, нищо, че проверяваме за 10-ти път. Безплатна реклама на Lidl. Ето го и него. Едно от най-великите произведения на човечеството. Може да се докоснете до невероятният скир, който е без мазнини и много протеини. Затова товарим 1, 2, 3. Така. Сега другата ни цел е да намериме изварата Пилус. Ето го и другото най-голямо изобретение на човечеството. Извара Пилус. 0,3% мазнини. Само 68 калории на 100 грама. Затова ще добавиме това и това. И помежду другото си намерихме и това мляко с ориз с вишна и с шоколад. Намерихме си една лед крушчица, после ще я разгледаме, и едно манго. И тук режисьора си е взел мандаринки. Вече излезнахме от Lidl и това, което се случи е, че взехме си продуктите, излезнахме и знаете там тия новите Lidl Plus карта, където като направиш сметка на 10 лева и ти дават скреч карта. И аз търках тази скреч карта и ми се падна от тези много яки питки, които са по принцип на 2 лева, но скреч картата ми сваля 50%. И реших да си ги взема и се върнах до магазина. Да си взех и тези питки, защото са много готини за бургери. Иначе това, което взехме от Lidl като цяло, основната съставка, както видяхте, на нашата закуска е извара или скир, няма значение, което ви е по-удобно с него. Закуската се състои в извара на Пилус или извара или скир на Пилус. Защо точно тях? Защото тази извара не е като обикновената. Примерно, ако сте яли извара на Олимпус, да речем, или на някоя друга марка, която и да е, стига да не е на Пилус и да е точно тази, всички други седат някакси зърнести изварите. И когато ги комбинира с нещо друго, можеш до някъде да усетиш, че там има извара. Докато тази извара, която я смеси с кисело мляко или активия, както ще направим ние сега, по нищо не можеш да определиш, че има извар. Още повече, когато добавиш изкуствен подсладител, какъвто добавям аз, и някакъв плод, например банан, по нищо не можеш да определиш, че вътре има извар или скир, такъв млечен продукт. Рецептата се състои от извара, Пилус или скир, активия по избор, по ваш избор, какъвто прецените, с някакви плодове или овесени ядки, така и нататък. И някакъв банан. Аз слагам и някакъв плод. Аз слагам банан. Ето, че вече се прибрахме, малко
поизрязах от нещата, които се случиха, не бяха чак толкова интересни. Та, в крайна сметка, това, което си взехме, всичко, което си взехме, от Lidl най-вече, ето го. Банани, 3 банана, 3 кофички скир, това мляко с ориз, 3 кофички с пилус извара, 3 активи и тези питки, които ви казах одеве, че са ми съвпаднали от креш картата с намаление. И това манго. Добре, нека да махнем това, което ни е излишно. Отсеяхме нещата, които не са ни необходими за момента. Това, което ни трябва е една активия, един банан и една извара пилус или скир по ваше желание. Аз този път ще го направя с пилус. Ще ни е необходима една купичка, в която ще слагаме нашите състави. Първо може да си нарежем бананчето на кръгчета по този начин. След това си изсипваме активията, както и изварката. Ето я. Сега разбъркваме крайната смес. Получава се нещо такова. И тъй като на мен ми не е достатъчно сладко, на някои хора може да им е достатъчно сладко, но на мен не ми е достатъчно, си слагам от изкуствения подсладител без калории, който обикновено ползвам за такива неща, около 4-5 мл за цялата тази купа. Горе-долу толкова слагам, това е достатъчно, защото е прекалено сладък. По този начин трябва да изглежда крайната смес. Иначе тук имаме 250 грама извара пилус, 280 грама активия, по ваш избор каква активия да бъде, и един банан, който е около 110-120 грама, зависи от големината му. Ако е среден на размер, то той ще тежи около 110 грама. Вече може да преминавате към хапването. Ето го крайния продукт. Калориите ще ви ги оставя ето тук. Ще си ги въведете, ако решите да пробвате тази закуска. Ако решите да си я въведете в MyFitnessPal, ще оставя тук всичките макроси, калориите и така нататък, за да ви е всичко подредено. Това беше от мен за този клип. Не забравяйте да го харесате, ако ви е харесал, да се абонирате за канала ми, да напишете в коментарите какво мислите, бихте ли опитали от това нещо, ще промени ли то представата ви за изварата, тези, които не обичат извара, трябва да го опитат това нещо, може и да им се промени мнението за нея. Напишете в коментарите, ако е така, и оставям ви с тези два клипа тук, а пък аз отивам да тренирам.